Здравейте хора, аз съм Ангел и сега ще правя клип на sw.lbsg.net Skywars. Сега да видим дали ще играя или, както казвам, ще гледам. Играя! Това не знам, не ми харесва много. Но стискайте ми палци да победя. Сега да видим другите хора, да ги огледаме. Чакайте да видим къде седят. Там има един. Там има един. Там в далечината има един. Някакви, най-вероятно. Няма как да сме трима човека. Едно. Давай, играем. Може би не съм с VIP, но... Те имат меч, панталони, каска, стрели. Само ми трябва лък и ще ги подпукам. Не точно. Горе-долу. Сега ми нагръдник ми трябва и съм с цяла броня, но не фул. Пак ли панталони, бе, значи... нагръдник. Лък. Още по-добре. Значи сега ще сложа айрана, защото по-добре. Чакай да видим сега. Какво ще направим? Сега да видим дали има още един чест. Даймонд каска и даймонд обувки. Още стрели. Това е още по-добре. Сега даймонд панталонки аз имам. Така. Сега даймонд нагръдник ми трябва и съм фул даймонд. Дано да направя нещо като хората. Сега... Чакайте да отидем на другото. Така. Да е по-сигурно да не падна. Така. За малко. Съвсем за малко. Такова. Значи даймонд нагръдник ми трябва. Сега си поставя броните, защото не ми трябват. Ето още една броня. Ето още две. За малко нямаше да ги видя. Компаса ще си оставя. Така. Отиваме на другия чест. Сега... даймонд нагръдник! Ще ставам фул даймонд! Колко добре! Бронята няма да я взимам изобщо, не ми трябва само даймонд нагръдника. Сега вече съм фул даймонд, хора. Чакайте да си оставя лесницата и това. Чакайте да видим дали има още. Още честове. Дано да няма брони даймонд. Няма да вземам бронята. Обърквам се с тази тъпа броня. Вече се радвам на всяка броня. Не трябва. Имам си даймонд броня, даймонд меч, само даймонд брадва ми трябва. Стига още един лък. Не ми трябва храна. Значи, гладен съм, сега ще хапвам. Да видим каква храна имам. Мисля, че се нахраних, да. Дано някой да не дойде да не ме бутне. Победих! Победих! Първата си игра! Да, победих! Хора, значи сте ми стискали палци, победих! Победих, хора! Какъв късмет! Какъв късмет! Малко си завъртях, защото оправих светлината. Защото съм навънка в момента и играя. Пак играя, на снежното. Дано да победя. Откакто почнах да правя клипчета, имам втора победа. От вчера почнах да правя клипчета. Последната игра направих победа, но сега тази игра ми е първата. И победих. Супер! 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Почваме. Почти цяла Diamond броня. Почти цяла Diamond броня. Колко добре. Значи ми трябва само една каска Diamond и съм Full Diamond. Още в началото. Добре, че съм Full Diamond, защото не бях Full Diamond. Брадви. Diamond брадва. Кол. Трябват ми пръчки, защото много не виждам. Diamond каска и ще правя цяла Diamond броня. Хора, супер бе! Чакайте, сега трябва да се кача. Качвам се. Сега се слагам Diamond каската. И съм Full Diamond. Чакайте тук. Да, тук минах тук. Сега да ходим на снежния човек, ама дано някой да не отиде. Там са. Чакай. Лък имам ли? Нямам лък. Чакам този. Там отивам. Бутна му. Не ме бутна. Езо хора. Бутна му край. Край. Гадост. Знаех си, тук на снежното не трябва да... Тук на снежното колко гадно. Не виждам бе. Добре. В някакъв човек съм бил. Сега чакайте те да се махнат. Играя. Ще играя. Ще играя, да. 5. Те пък как ги пусна бе? Значи лошо. Гледай. Но това никога не съм играл. Дано да спечеля. Нищо не знам къде се намира. Така че лошо. Да, лошо. Дано нещо да не стане. Май съм с VIP днес. VIP плюс джампър. Не, май пак съм си кит. По-слабото. Не почвам с добра броня. Златна, хайде, ще почнем златна. Чакайте да се взема блоковете. Сега. Diamond, лък. Нямам стрели. Сега пък точно нямам стрели. Добре, цяла златна броня. Не, няма да се слагам цялата, само обувките. Карай. Дупка за влизане. И чест. Diamond меч. Стига бе. Сега... Добре, че си взех камъка. Иначе може да се остана там. Чакайте малко тъмно, защото влезна в черния блок. Някой умря. Точно тук. Супер! Браво, пич. Значи... той пък. С какво е умрял? Точно пък с най-хубавото, с обувките да ги имам.
Аз се зарадвах, че имаме нагръдник. Тук дали ще се прецака? Има честове. Майте. Ще си взема. Я падай. Пак победих! О, супер! Пак победих! Втори път! О, кепско! Кепско, кепско, кепско! Супер! Супер, победих! Супер! Добре, мисля да спирам клипчето до тук. Мисля да спирам клипчето до тук. Хора, ако ви е харесал клипа, абонирайте се и вдигнете палец нагоре. Довиждане, до нови срещи!